Когато чуете името му, със сигурност се сещате за стотиците му роли в киното и театъра. То от актьорите, които нямат особено нужда от представяне. Но какво каза Асен Блатечки за уроците на Стефан Данаилов, театъра, децата си и коя е най-голямата му болка? Вижте сега пред Драгомир Танев и операторът Таси Асенов. Казвам здравей на един актьор, който смятам няма нужда от много представяне, Асен Блатечки. Хващаме те директно след репетиция. Какво репетираш в момента? В момента репетирам две неща едновременно. Две комедии. Едната се казва Благородни испанец, другата се казва Комедия за тенори. Изкуството ли е това нещо, което те кара да се чувства жив? Да. Работата ми е определено. И децата ми. Първият човек, който ти дава тази искра да се занимаваш с това нещо е Стефан Данаилов, твоят учител. Взимам повод за това, че на 9 декември ще има голям спектакъл в Народния театър. Кое е най-ценното нещо, на което те научи за тази професия? Аз мисля, че който от неговите ученици да попиташ, ще ти каже едно и също. Общо взето той ни научи на занаят, защото тази професия е занаят. И ни научи да бъдем хора. Добри хора. Това е най-важното за нас, защото общо взето работата на актьорите е техния живот. Ние сме от сутрин до вечер. Да не кажа, че дори вечер, като се приберем, продължаваме да си мислим за работата, да работим върху нещо следващо. Това да си добър човек ти помага и в професията, защото това е отборна професия. Ти сам театър и кино не можеш да правиш. Въпреки огромните си успехи, този човек винаги ми е изглеждал като човек, който никога не е бил далеч от хората. Самата истина, точно така беше. Научи ли ви вас да не се взимате за много големи звезди? Мисля, че да. Виж, то е неизбежно. Той, когато избира класовете си, със сигурност той избира някакви хора, които са близки до неговия мироглед. Според теб, егото ли е това нещо, което убива таланта? Егото в голяма степен убива таланта. От друга страна, някакси при актьорите, изобщо при хората на изкуството, няма как егото да не е много, много голям. Те нещата са свързани. Трябва ние сами да се научим да живеем с него и то да не ни пречи. Имаш ли някоя история с него, която не си е разказвал до сега, която ти е лична? А, знам за някаква история, в която сте се барикадирали в надфис. Това беше много смешно. Тя не е лична моя, тя просто ние тогава нещо бунтувахме пак против системата, нали? То най-вече против лошите комунисти. И се бяхме барикадирали тогава му викахме Витис още. И той дойде с две щайги, с домати, банани, салам и всеки такива неща. И вика, ето деца да имате да хапвате тук, нали, да не умрете от глад. При положение, че той беше партиен секретар на Народния театър. Липсва ли ти? Да, разбира се. Дори след академията, предполагам, че сте чували изкуствено съвети или? Да, чували сме се, виждали сме се. Вече след академията на няколко пъти ни се случи да работим заедно, което беше наистина огромно удоволствие за мен. Надявам се и за него. Чувал съм, че казва, че вашата професия е най-самотната на света. Даже Ал Пачино казва, че актьорът става емоционален спортист, че процесът е болезнен, а личният му живот страда. Така ли е? Самата истина. Сега не мога да кажа, че сме най-самотните в никакъв случай, защото пак ние постоянно работим с някакви други хора. Ние нямаме много време за семействата и приятелите си, защото нашата работа ни се не е такава, че когато снимаш голяма роля във филм или репетираш нещо сериозно в театър, ти наистина 24 часа съзнанието ти и изобщо цялото ти съществуване е свързано с работата. И тогава наистина близките страдат, особено семейството. На тях как им се отразява твоята липса? Казвали ли са? Дъщеря ми, като беше малка, малко по-малко от възрастта на сина ми сега, тате, искам да се отпишеш вече от тази работа, защото просто и липсах много. Някога мислил ли си да се отказваш от тази професия? Да, всъщност веднъж се отказах, но то беше началото. Бях на, не знам, 28-9 годишен, когато усетих, че започвам да буксувам на едно място. Започнах да си чувам собствените интонации в следващи представления, нещо, което съм правил в предишно представление. И си казах, щом на себе си сам скучен, представям си и на публиката колко ще е скучно. И тогава се махнах от театъра, реших да се занимавам с нещо друго, но издържах една година и така беше завъртя живота, че пак се върнах и може би с израстването човек започва вече да осъзнава много неща, да си дава сметка, че нищо не е на живота смърт, че всъщност цялото това занимание е изключително забавно и ние сме щастливи именно с това, че можем цял живот да си играем. И затова да ни дадат пари.
и да живеете много животи на тази сцена. Всяка вечер. Някакъв различен, да. Тези клишета като лошото момче на българското кино и театър, български секс-символ, тези неща по някакъв начин ограбват ли те като актьор, като човек и дразнят ли те въобще? В началото да, в началото ме дразнаха. Още повече ме дразнеше и отношението на режисьорите, които ме взимаха само за такива неща, и в киното, и в театъра. До момента, в който вече аз започнах да избирам какво да играя. Започнах аз да поставям, започнах да избирам ролите, които ме канят, и нещата си се наредиха. Ние в България обичаме да си слагаме такива епитети и определения на всякакви хора. Решаваме, че той е сексимо и започваме да му повтаряме. И той си мисли, че наистина е сексимо. Но само той. Преди да станеш актьор, всъщност ти се занимаваш активно с спорт, с карате, ако не се лъжа, нали така? Защо реши да спреш със спорта и да се насочиш към актьорското майсторство? По простата причина, че спорта е до някакво време. Спорт, активен спортист може да бъдеш до 30 години, ако си много, много щастлив и нямаш контузии сериозни, до 35, да речем. И когато в тази възраст, около 18 годишен, се замислих за това как искам да им протече живота, си дадох сметка, че трябва да намеря нещо по-интересно. При вас, във вашето семейство, спорта се предава генетично от твоя баща, всички, дядовци всички. И сега и Борил, нали да, така, се занимава с карата. Ами, дядовците ми, единия беше боксьор, другия скиор и пловец, баща ми гребец, чичо ми футболист, леля ми повкиня. Борил спортува, той още не си избрал спорта, за сега джуджуцото много му харесва. И се занимава с него, но то още малко, ще видим. Наскоро беше спечелил колан, да, нали така? Не само, и медали той ходи на три състезания, спечели три медала във възходяща форма. Но той е, Борил е прекалено добър човек, той е изключително добър и не мисля, че ще има голямо бъдеще в някой боен спорт. Там се изискват като че ли повече спортна злоба. На какво го учиш ти? Аз го уча да бъде добър, да бъде щастлив, да бъде свободен. Това ли са нещата, на които те учиха баща ти и дядовци? Да, и двете единствени забрани, да не лъжа и да не крада. Нещо, което и той има като забрана. Полиция! На земята! Полиция! На земята, лягай! На земята, да ви е бързо! На земята! В петък беше дългоочакваната премиера на филма «Сестра». Разкажи ми малко за филма. Филма много се хареса, поне в чужбина до сега, на всички фестивали, на които е бил. Приемат го много добре, спечели много награди. Но филма е такъв много човешка история, много нежно разказана, с интелигентно чувство за хумор, с много добри актьори вътре. Трудно ли е в България да се направи филм, кино? Единствената трудност да се направи кино в България е липсата на пари, никаква друга трудност. В тази сегашна сложна политическа ситуация, в която се намираме всички, ми е интересно дали се обръща внимание на изкуството. Сега бъркаш в рана, според мен. Това ми е едно от най-болните неща за нашата действителност. Едното е липсата на отношение към красотата у нас. И другото е липсата на необходимост от култура, която обаче не мога да кажа, че е в хората, а по-скоро е в политиците. Като че ли политиците не обръща внимание на това и изобщо не ги интересува въобще културата в България, защото театрите са пълни, концертите са пълни, изложбите са пълни, което означава, че хората искат и имат нужда от това, но на политиците изобщо не им дрена. А за да има нация, според мен трябва да има култура, иначе е невъзможно, няма как, иначе оставаме едно население, което обитава тази територия. Мия Язова, Държавна агенция национална сигурност. И това е последната класифицирана информация, която получиш. Ти влизаш във втория сезон на Дяволското гърло. Какво можеш да ми разкажеш? Влизам с изключително удоволствие в този сериал. Защото това е любия ми сериал, който излиза в български последните години. Много ми хареса и всъщност това е единствения сериал, който се съгласих да участвам. Мога да кажа това, че ролята ми е така... Не съм лошото момче. Честито. Сега не съм и доброто момче, разбира се, но мисля, че всъщност май точно такава роля до сега не съм играл в българско кино. И на хората ще ми е любопитно. А другото готино е, че снимам с кучето си във филма. То ми е като аксесуар на героя. Ще го видим, значи. Да, ще го виждат те в цялото време почти. Миналата година ти имаше юбилей, стана на 50. Да. Какво си пожела? Точно тогава си пожелах всичко да се оправи и живота да,
някакси да си влезе в... Реал си е тъпо да кажа, ама да стане пак нормален живот. Да живеем нормално, защото тогава още бяхме в остатъка от тая вълна на COVID. Според мен най-хубавото пожелание е да бъдем спокойни, защото то някакси обема всичко. Защото ако си спокоен, значи всичко ти е наред. И когато се обърнеш назад вече за твоите 51 години, гордееш ли се с постигнатото? Чак това се гордея, не се гордея, радвам се за себе си. Радвам се, че си избъдвам мечтите. Хората, които вече ги няма? Те ми липсват, разбира се, те ми липсват на всички, но опитам се да гледам философски на тия неща и мисля, че някакси така е правилно да се случи. По-добре е първо родителите да си отидат, след това децата, защото в моето семейство имаше и обратното. Аз, баща ми и чичо ми си отидоха преди баба ми и дядо ми и видях каква мъка и какво страдание беше. И мисля, че така е редно да се не случва. И все пак е важно да ценим времето си с хората, които са около нас. Разбира се, това е най-важното. Затова ходете и общувайте с близките си, с майки, бащи, баби и дядовци, докато са тук. Много ти благодаря за това интервю.